Госпожо, как се казвате? Яна Костадинова Николова. Откъде сте? От град Етрополе. Кога ви преглеждах? Ми преди около месец и половина. Какво открихме? Ими пердета, камъни, жлъчката, черен дроб, щитовидна жлеза. Сърцебиене. Сърцебиене, световъртеж. Костите не бяха добре. Костите, ставите, да. Така. Знаеш ли, че имаш камъни в сърцето? Нищо не съм знаела, защото... Добре ли, ходила беше в София на много... Ходила бех за другите, за ставите, за очите, но за жлъчката не съм си обърнала внимание. Що организма работи като цяло, не работи на парче? Мислила съм си, че от това нещо. Добре, колко камъни изкара? Доста. Къде са у вас? А вкъщи, да, не съм ги взела с мене. Няма нищо. Какво стана след като изкара камъните? Като изкарах камъните, се чувствам много по-добре. Олекна ли ти? Олекна ми. Световъртеж има ли? Нямам световъртеж, хода си спокойно на работа. Сърцебиенето намаля? Сърцебиенето намаля. Въздуха стига ли? Стига ми въздуха, вече се чувствам друг човек. Има разлика голяма? Има разлика огромна. Добре, много ти благодаря. И аз също на вас.